виждам тези млади хора, се сещам за нещо, което е казал нашия голям поет и преводач Валери Петров. И добре, че се срещат сред нас единици поне от рода на хвърчащите хора. Да има повече хвърчащи хора сред нашите млади хора. Сега ще дам думата на многоуважавания ни кмет, госпожа Йорданка Фандъкова, която толкова неуморно и всеотдайно работи за нашата красива столица София. Все повече млади хора се включват в работата в нашите транспортни дружества. Като пример мога да дам столичния метрополитен, където 60% от работещите са под 40 години. Надявам се и другите транспортни дружества да следват този пример. През годините Столичната община и Съюзът на транспортните работници осъществиха редица кампании, свързани с ролята на жените в транспорта, с сигурността, с здравеопазването и повишаването на квалификацията на работещите. Факт е, че работим заедно по конкретни задачи. Обикновено е трудно, никак не е лесно, но когато работим заедно, имаме едни и същи цели, успяваме да се придвижим напред. Днес сме тук, за да открием втората камбана, която се поставя в парка Знаме на мира, по инициатива и със съдействието на Съюза на транспортните работници. Поводът е 12 август, Международния ден на младеща, а камбаната е дарение от Австралийския моряшки синдикат. И аз искам специално да благодаря, защото това е една нова придобивка за едно прекрасно място за разходка, за туризъм и разбира се за възпитание на младите хора и децата. Искам да изкажа специални благодарности на транспортния синдикат за това, че се ангажира да защитава обществена кауза, свързана нова обществена кауза, свързана с града, парка Знаме на мира. Искам да благодаря и на гражданите, от инициаторите на облагородяването и почистването на това пространство, защото без гражданската помощ, без помощта на гражданите трудно бихме се справили. И накрая пожелавам на успех на инициативите на Младежкия комитет на Съюза на транспортните синдикати в България и пожелавам добре дошли на нашите гости от чужбина, на младите хора, които отново са тук в София и които правят града ни по-добър, по-щастлив, по-весел и по-забавен. Пожелавам ви много-много успех и добри преживявания.